Гледай го бата как предава. Направо уникален. Чакай малко да изчиста камерата, така да се види по-хубаво. Направо уникален. Това LG 2 дена ми разказа играта. Ама ми разказа играта. Идва, има звук, няма картина, стандартният дефект, изгорели са диодите, сменяш му диодите с чисто нови. Бам, и едната лента гори. Бе, какво става, викам, отиваш, сменяш, нали, само едната лента, окей. Нали, палиш ги с тестера и 8-те ленти си тръгват, няма проблеми. Обаче, като го вкараш в 220 и не иска да запали диодите. Викам, какво стана? И викам, аре ще фана с тестера да пусна директно от захранването и гледай. Гледам, платката беше спукана. Тя много малко се виждаше, защото тук имаше това завинта, а само като отвих платката и тя замина. И гледай бата отдолу. Леле.